Различни мерки срещу COVID-19 във всяка област у нас препоръча оперативният щаб. Всяка област вече сама ще решава какви ограничения да налага срещу коронавируса. След час започва предизборната кампания у нас, кои знакови имена отпаднаха от листите за изборите. Пролетната ваканция за учениците остава същата. Днес в клас се завърнаха и най-дълго останалите вкъщи. За всеки различно. Мисля, че който има желание за знание, винаги да намери начин да го научи. Строги мерки за сигурност в Ирак преди започващото утре 4-дневно посещение на папа Франциск. Това е първата визита на глава на Римокатолическата църква в арабската страна. Четвъртък, 4 март, това са късните новини по света и у нас. Добър вечер. Мерките срещу коронавируса ще бъдат различни във всяка област у нас. Местните щабове вече сами ще решават как да се борят с разпространението на COVID-19. Решението е на Националния оперативен щаб, а причината твърде големите разлики в броя на заразените в отделните региони. От щаба препоръчват спиране на плановия прием в болниците в най-засегнатите области. От 5 следобед днес работи и електронният регистър, чрез който може да си изберем дата, час и препарат за вакцинация. Още в първия час 7000 души се регистрираха в системата. В момента, в който третата вълна започна да ни настига, променихме тактиката за овладяване на вируса. Решенията в горещите точки ще се вземат локално, а не централизирано. В Бургас спряха плановият прием в болниците. Само месец след като беше закрит ковид-сектора в онкологичната болница в града, се налага пак да бъде отворен. Понеделник ще имаме готовност за прием. 16 легла са на четвъртия етаж на корпус 1 в КОЦ Бургас, а имаме допълнително възможност за още 24 легла на третия етаж. С препоръка да затегнат мерките са още Кюстендил, Враца, Плевен и София. Там, където има много лечебни заведения, да кажем както е в София, не е задължително това да важи за всички тях, но тези, които са натоварени, тези, които в момента поемат най-голямата тежест, защото вие виждате, че хоспитализираните вече минаха 5000, трябва да имат възможност да работят и да приемат повече хора. Трето отделение за COVID-болни откриват в болницата в Благоевград. Готвят се за поток от пациенти. 2 седмици, 3, ако дойдете тук, вероятно по това време, двора ще бъде пълен с болни от COVID, чакащи помощ. Заболеваемостта в страната вече наближава 300 на 100 000 души и тепърва ще се увеличава. Обяснението на здравните власти. Случаите растат не заради разхлабването на мерките, а заради по-заразния британски вариант. Мерките са разхлабени от 3 дни. Защо въпреки тези 3 дни, защо имаме нарастване на случаите от предишните 3 дни? Това е актуалният въпрос, на който ние трябва да отговорим. И това се дължи именно на британският щам. След него идва южноафрикански вариант. След него идва бразилски вариант. В момента има изключително неприятни съобщения за нигерийски вариант. Рано е да кажем какви са характеристиките им. Рано е да се плашим. Но като казах плашим, ще се позволя това последно изречение. Даването на тези данни, които са факти, които могат да бъдат проверени, плашени ли е на хората или не. А какво било другото? Да ги знаем и да не ги кажем. Дали няма да е престъпление срещу общественото здраве? Според премиера Борисов, хората не спазват достатъчно и малкото мерки, които имаме. Не мога да разбера дали не обясняваме правилно, че пандемията е в третата си вълна, в пълен ход. Ние сякаш сме свършили с пандемията, тя си е заминала. Такова е отношението на хората и не знам кой им внушава, че всичко е преминало. Вече работи електронната система, чрез която може да изберем кога и с какво да ни вакцинират в имунизационните пунктове. Първият възможен час за записване е на 11 март. Личните лекари са изключени от системата. Трудно може да направим 4500 функционалности различни за всеки отделен личен лекар. Иначе мислили сме го и това, но просто практически е много трудно да се случи. Вакцинираните с първа доза към този момент ще бъдат служебно добавени в регистъра.
Европейската агенция по лекарствата започна оценка на руската ваксина срещу COVID-19 Спутник V. Искането за оценка беше подадено от името на германско фармацевтично дружество. Кога ще бъде одобрена руската ваксина и ще може ли да се възползва от нея целия Европейски съюз? Отговорите от кореспондента ни в Брюксел, Десислава Апостолова. Европейската агенция по лекарствата в Амстердам първо ще направи оценка дали ваксината може да получи разрешение за употреба в целия Европейски съюз. Все още не е ясно кога ще стане това. След това създателите на ваксината може да поискат и разрешение за достъп до целия европейски пазар. До сега такова не е поискано. Европейската комисия за сега е предпазлива по отношение на руската ваксина. За сега не се водят разговори за включването на ваксината Спутник в портфолиото с ваксини на Еврокомисията. Бих искал да подчертая обаче, че нашата вакцинационна стратегия е създадена съвместно от комисията и държавите членки, така че държавите могат във всеки един момент да решат да добавят и нова ваксина към нашето портфолио. Държави от Евросъюза, като Унгария и Словакия, вече решиха самостоятелно да използват руската ваксина. Други, като Германия и Испания, проявяват интерес, а според Кремъл, Русия и Австрия договарят и съвместно производство на Спутник. Според изпълнителния директор на фонда, който се занимава с разпространението на Спутник, 42 държави по света с население над 1 милиард души вече са одобрили и използват ваксината. Руснаците обещават, че след юни ще могат да осигурят 50 милиона ваксини за европейските държави. Съхранението на Спутник става при температура от 2 до 8 градуса, което според руските производители спестява допълнителни инвестиции в специални хладилни съоръжения. Цената на една доза е по-малко от 10 долара. Дебат за доставка на Спутник V имаше днес и в българския парламент. На последното си заседание Здравната комисия разгледа предложението на БСП страната ни да започне преговори с Русия за доставка на ваксината. От агенцията по лекарствата обясниха, че това е невъзможно без одобрението на Европейската агенция по лекарствата. В крайна сметка комисията реши да даде възможност на правителството да започне консултации с Европейската комисия за възможностите за доставка на ваксини от трети страни. Предложението на БСП е парламентът да даде възможност на правителството да преговаря директно с Русия за доставка на Спутник V. Недостиг на ваксини има, това го знаят вече и децата в България. И че зелените коридори нито са зелени, нито са коридори. БСП получи неочаквана подкрепа от един от коалиционните партньори на управляващите. Оттам дойде и идея за редакция на предложението. Българското правителство да поиска от Руската федерация такива количества от ваксината Спутник V, които са просрочени от онези фирми производителки, които гласувахме през 2020 година. На кой нормативен акт, споразумение, наднационално, може ли такова, ще може да се случи това? От агенцията по лекарствата обясниха, българското законодателство не позволява директни преговори с Русия, каквито водят други държави от Европейския съюз. Член 10, където има възможност министъра на здравеопазването да издава разрешение на неразрешен продукт, се касае за лечение. При ваксините, знаете, че става въпрос за профилактика, което не позволява на България да извърши такава процедура. Не намерих наистина, че официалното търговско наименование на ваксината е Спутник V. От ДПС призоваха за консенсус по темата, от ГЕРБ предложиха вариант, който БСП подкрепи, а след това успори. Да се връща, образно казано, преговорния механизъм към Европейската комисия, тук е неуместно. Уважаеми колеги от БСП, имахте добра идея, която позволихте с редакционна промяна ГЕРБ да ви вземе. И те ще реализират това решение. Аз призовам наистина към разум, за да може да се приеме консенсусен вариант. Утре депутатите ще решат окончателно дали ще дадат възможност на кабинета да започне консултации с Европейската комисия за доставка на ваксини, получили разрешение за употреба в държави извън Европейския съюз. До последния ден на март болните от COVID-19 и карантинираните трябва да подадат в общинската администрация заявление, че ще гласуват с подвижна урна. За да се сформира такава секция, е нужно да има поне 10 заявления от избиратели. А от полунощ партиите и коалициите започват предизборната кампания за парламентарните избори на 4 април.
Предстоящите парламентарни избори ще са редовни. За първи път от 2009 година насам. Мандатът на Народното събрание изтича на 25 март, но след утрешния ден няма да се провеждат редовни заседания заради предизборната кампания. А тя ще е по-различна и заради коронавируса. При събитията, които са в зала, заетостта на местата не може да е повече от 30%, а разстоянието между хората поне метър и половина. По традиция, агитацията трябва да се води на български език и не може да е анонимна. Не могат да накърняват доброто име и честта на кандидати. Не могат да ползват герба, националния флаг като агитационен материал или част от агитационен материал. До 31 март хората под карантина ще могат да подават заявления в общината по постоянен или настоящ адрес, че искат да гласуват с подвижна урна. За целта не е необходимо да представят удостоверение, че са карантинирани. Органът, който образува секцията и назначава секционната комисия, е длъжен по телефон или по електронна поща да уведоми избирателя, че ще бъде посетено тази мобилна избирателна комисия. Мобилните комисии, които ще посещават карантинираните и болните, ще бъдат защитени с костюми, като медиците в COVID-отделенията. Може да има човек, който е изразил желание за гласуване и да е в тежко състояние. Във всички тези случаи комисията ще влезе в помещението, така че той да може да гласува дори и когато е налегло. На предстоящите избори в секциите с над 300 избиратели ще може да се гласува с машини, освен с хартиена бюлетина. Според инструкциите на Здравното министерство, машините трябва да се дезинфекцират след всяко гласуване. Там чакаме все пак да фирмите, производителки да кажат точните си изисквания за начин, но каквито и да са те, ние ще се съобразим и ще се осигури съответния дезинфектант. От оперативния щаб съобщиха, че е в ход имунизацията на членовете на секционните комисии. И до 10 март ще бъде поставена първата доза от ваксината на всички, които желаят. От Патриотичната коалиция Волен ФСБ и от Движението за права и свободи обявиха кандидат депутатските си листи. И в тези листи, както и в представените от други партии, липсват някои ключови имена. Трима от сегашните министри също няма да се кандидатират. Предстоят най-важните избори след 1989 година, защото трябва да се препотвърди извоюваната тогава демокрация, заяви лидерът на ДПС Мустафа Карадая при представането на кандидат-депутатските листи онлайн чрез Фейсбук страницата на партията. Тогава трябваше да се победи тоталитарното управление. Сега трябва да победим авторитаризма, агресията и арогантността. Ако тогава трябваше да се зададе посоката, сега трябва да се очертае хоризонтът. Трябва да се даде ускорен ритъм, ускорен темп на развитие, за да наваксаме изоставането. Ние от ДПС имаме програмата за ускорено икономическо развитие на страната. Очаквано лидерът на ДПС оглави листите в Кърджали и Шумен прави впечатление, че в листите липсва Делян Пеевски. Икономическият експерт Йордан Цонев пък поема Враца. Доктор Хасан Адемов ще води листата в Добрич за втори път. Рамадан Аталай този път е в Пловдив област, като досегашният депутат от този район Джевдет Чакъров поема първото място в Силистра. В Пловдив град първият Тенер Али, досега избранник от Търговище. Липса на емблематични лица има и в листите на ГЕРБ. Менда Стоянова, която години беше начало на един от най-важните парламентарни комисии, няма да участва в надпреварата. Отсъства и Красимир Велчев, който е в партията от създаването и беше заместник-председател на парламентарната група. Липсва и генерал Константин Попов, настоящ шеф на комисията по отбрана. От листите отсъства и сегашният заместник-председател на парламента Емил Христов. От настоящия кабинет единствените министри, които не фигурират в листите на партиите си за тези избори, са Боил Банов, Емил Димитров Ревизоро и Марияна Николова. В листите на БСП едни от отсъстващите са Дора Янкова, доктор Георги Йорданов и Георги Търновалийски. Лидерите на НФСБ Воля, част от новата патриотична коалиция, пък ще се кандидатират само от един многомандатен район. Така Валери Симеонов залага на Бургас, а Веселин Марешки на Варна. Политиците трябва да бъдат слуги на народа, а не обратното. Нашите две политически партии са поставени и са изградени върху основата на икономическият патриотизъм. Нещо, което, за съжаление,
в предните коалиции не се получаваше особено успешно. Досегашните депутати Борис Ячев и Кристина Таскова оглавяват листите в Пловдив област и Стара Загора, а Пламен Христов 25-ти район София. Знакови имена от спорта като Димитър Пенев и Петър Жеков също се включват в надпреварата. Протест след референдума в обзор. Жители на три села протестираха, тъй като не искат да бъдат част от бъдещата община, ако градът бъде обявен като самостоятелен административен център. Те заявиха, че никой не е потърсил мнението им преди местния референдум. Протестиращите от селата Баня, Козница и Паницово заявиха, че ако обзор стане самостоятелна община, за близките населени места няма да има достатъчно средства. Другите ни притеснения са естествено, че за целият този проект се крият финансови и политически интереси. Искам да ни зачитат вот. Това не е важно. Ние казахме не. Хората се притесняват, че след отделянето от Несебър ще бъдат спрени автобусите, които обслужват село Баня. Местните твърдят, че ако обзор стане самостоятелна община, няма да има средства за спешна помощ, сметоизвозване и изграждането на канализация. Не е възможно обзор да се самоиздържа. Получихме публична информация, че последните 10 години никога парите на обзор не стигат. Кметът на обзор отговори на притесненията на протестиращите. Ще има 3-4 пъти в седмицата автобус, който да обслужва селата и града. Ще искаме отделно да имаме бърза помощ в обзор. Протестиращите казват, че не е имало информационна кампания преди референдума. От инициативния комитет за отделянето на обзор съобщиха, че в село Баня са проведени две събрания и са раздадени над 60 брошури с информация за допитването. Лично аз съм разяснил на хората, които участваха в протеста от село Баня, какво предстои. Протестиращите ще изпратят отворено писмо до Министерския съвет и областния управител на Бургас, в което се обявяват против присъединяването на селата им към обзор. И за образование, пролетната ваканция не се променя, обявиха от Просветното министерство. Въпреки различните мнения на учители, ученици и родители, тя остава от 3 до 11 април. На училище днес се върна и третата група ученици, тези от 6, 9 и отново 12 клас. 12-класниците са за втори път присъствани на училище. Учениците от 9-ти В клас на столичното 7-мо средно училище се върнаха в клас след 4 месеца. Питам ги, успяваха ли добре да се подготвят онлайн толкова дълго време. За всеки различно, мисля, че който има желание за знание, винаги ще намери начин да го научи. Много повече се научава в училище, от гледна точка на това, че повече се съсредоточаваш. Вкъщи има много неща, от които можеш да се разсейваш. А дали сте губещия випуск клас 9-ти, защото най-много на вас се наложи да изчаквате вкъщи? Ами, не мисля, че сме губещи. Дали ще съм вкъщи или тук, аз, ако искам наистина да науча, ще науча. По думите на просветния министър Красимир Вълчев, след приключването и на тази последна ротация на учениците от 18 март, те ще започнат отново да се редуват. Най-вероятно обаче първи този път ще са 7, 8 и 10 клас, тъй като 12 вече ще е бил два пъти присъствено на училище. Ще се направи и така, че 7 и 12 клас да учат най-дълго време присъствено заради изпитите, които им предстоят. Онлайн обучението има своите плюсове и минуси, но смятам, че сега ни предстоят може би най-важните изпити в училище и лично за мен аз бих предпочел да сме присъствено. Днес в ранния следобяд министерството реши дилемата за пролетната ваканция, като остави стария вариант, тя да е от 3 до 11 април. Оказа се, че фенове на двете ваканции, една през март, друга в края на април, са били учениците, а на стария вариант – учителите. Мисля, че две ваканции ще са ни добре. Две ваканции? Да, определено. Предпочитаме ваканцията да е така, както е заложена в заповедта на министера още от август месец. И така както е планирана на базата на тази заповед, са разпределени графиците за класни контролни работи. Немалко родители, немалко колеги имат планирани мероприятия за този период. За учениците от 12-ти клас, както всяка година, пролетната ваканция остава кратка – от 8 до 11 април. В Световния ден за борба с затлъстяването притеснителни данни за връзката между наднормените килограми и COVID-19. Според изследване, хората, които страдат от затлъстяване, са изложени на риск от по-тежко преболедуване на заразата. Затова за тях вакцинацията срещу коронавирус е особено препоръчителна.
Затлъстяването от години е признато за сериозен здравословен проблем. Във време на пандемия обаче експерти предупреждават, че то е и сериозна предпоставка за по-тежко преболедуване на COVID-19. Включително се увеличава вероятността да има летални последствия. Направихме проучване в множество държави по света, като водещ фактор за изследването ни беше процента на хора, страдащи от затлъстяване. Ако трябва да резюмирам изводите ни, колкото по-висок е процента на затлъстяване сред населението на дадена държава, толкова по-висока е и смъртността в резултат на COVID-19. Данните са смущаващи. В страните, в които има около 50% хора с наднормено тегло, смъртността е 10 пъти по-висока. Обяснението. Разбира се, има много фактори, които влошават здравето на човек и които биха довели до потенциално по-тежко боледуване. Но ако просто да живееш с наднормено тегло води до дълготрайни здравословни проблеми, то при заразяване с коварен вирус, като сегашния, автоматично те излага на много по-висока опасност. С други думи, един човек с килограми в излишък има организма на 10 години по-възрастен. Препоръката е държавите да помислят за прилагане на систематичен подход за борба с наднорменото тегло, както за промяна на хранителните навици на населението, така и за подобряване на здравеопазването и по-добра спортна култура. Ново силно земетресение разлюлява Централна Гърция. Трусът е бил със сила 6 по Рихтър. Дълбочината му е на 2 км, епицентърът на 29 км северо-западно от Лариса. Няма данни за пострадали и разрушения. И още от света, Ирак затегна мерките за сигурност преди започващото утре 4-дневно посещение на папа Франциск. Това е първата визита на глава на Римо-католическата църква в арабската страна. Близо 10 000 служители на сигурността ще бдят за реда по време на историческото посещение. Силите са готови за най-лошите сценарии от улични сражения до бомбардировки и ракетни атаки. Папа Франциск ще покаже солидарност с свилата са до 300 000 души християнска общност в Ирак. Светия отец ще посети 4 града, сред тях Ур, родното място на пророка Авраам, почитан и от евреи, и от християни, и от мюсюлмани. Той ще се срещне и с виден духовен водач на шиитите. Принц Филип е бил подложен на процедура заради сърдечно заболяване в лондонска болница, съобщи Бъкингамския дворец. 99-годишният херцог на Единбург ще остана в лечебното заведение за лечение и възстановяване няколко дни. Съпругът на кралица Елизабет II вече прекара 16 денонощия в болница. Той се лекуваше от инфекция, не свързана с COVID-19, и в понеделник беше преместен за наблюдение на сърдечната му дейност. Процедурата е била извършена в сряда. Точната причина за хоспитализирането му не се съобщава. Принц Филип е женен за Елизабет II от 1947 година. Още новини от деня четете в сайта ни bnetnews.bg и в мобилното ни приложение. Рязко и съществено застудяване се очаква през почивните дни. Подробностите от Христина Балинска в прогнозата за времето. Спокойна нощ!